се да стиснеш. Искаш ли го? Искаш ли го? Да! Да! Имаш ли го? Имаш ли го? Не! Не! Виждаш ли го? Виждаш ли го? Да! Да! Ни да ти донасят уволнение. Чакат всякакви мадами и градът нощта ще те подмами. Ще те срещна в бащината къща и живота лудо ще прегръщаш. Ще те чакат всякакви мадами и градът нощта ще те подмами. Ще те срещна в бащината къща и живота лудо ще прегръщаш. Искаш ли го? Искаш ли го? Имаш ли го? Имаш ли го? Не! Не! Виждаш ли го? Виждаш ли го? Да! Виждам го! Ни да ти донасят Уволнение. Огън в служба не остана. Дай! Дай! Мой човек. Искаш ли го? Искаш ли го? Да! Да! Имаш ли го? Имаш ли го? Не! Не! Виждаш ли го? Виждаш ли го? Да! Да! Ни да ти донасят Уволнение. Искаш ли го? Искаш ли го? Да! Да! Имаш ли го? Имаш ли го? Не! Не! Виждаш ли го? Виждаш ли го? Да! Да! Ни да ти донасят Уволнение. Фолк радио на здраве.